господа, не пропускайте шоуто Крале на силата. 19.07 в град Пловдив на плажа на хотел Санкт Петербург. Едно невероятно предизвикателство за всеки един от вас. Всеки, който се включи в това шоу, деца, тинейджери, възрастни и ветерани, ще получат награда. Тук на тази лежанка от 10 кг до 60 кг за повторения ще се състезавате. Град Пловдив, плажът на Санкт Петербург в шоуто Крале на силата. За всеки един от вас ще има много награди. Очакваме ви, така че ще се забавляваме заедно. И ще дигаме лоста.